Айде сега заедете да направим едно хоро с приятел. Ще играем Велико, заучи Велико хорото. Варде Велико малко. Варде. Била село Савинева, била село Савинева, около село Жостово. Било Лозица, не ми е било Лозица, най ми е било момица. Мара бързана, там беше Мара бързана, за новите каише. Милно молеше, тя му са милно молеше, пусни ма, Андо, пусни ма. Андо, пусни ма, я съм си твоята, твоя, я съм си твоята, твоя. Бог поздрави да ви дава жени. Ем хубаво работите, ем хубаво пеете. А коя беше рукачката, бе? Велико, аз съм на цяло село, ти да не ме забориш. Не. Така, Тарапила да изнесе байрака на чардака. Прякора да го закачи и да вадиш срещу изгрев слънце. Чуй ли? Знам, Велико, знам, не ме учи. Така. Стара рукачка съм аз, не ми я започват. Варде, Мари Карамфило, да не паднеш. Ела и невясто Марико! Ела и на сол и на ляп, на богата къща, на свекър и на свекърва. Ела и невясто Марико! Ела и на сол и на ляп, на богата къща, на зълви и девере и на млади етърви. Ела и невясто Марико! Ела на сол и на ляп, на богата къща, на крави и бюлици, на кози и овци, на кокошки и зайци,
напълни хамбаря с жито. Ела, ела и невясто Марико! Много нареди, Марико. Какви речи. Благи, много благи суми наречи Карамфило. Да ти са живи и здрави, Велико! Ако ме поживи дядо Господ и на внуците ти шарука Марико. Шарукаш, Марико. Шарукаш. И на вас, Марико. Сега да си вземете от хляба, да си топните от меда, да младите да са благи и медени. Като меда. Знаете каква пита Мари си издокарала? О, Велико. Кога Марина толкова работа? Слава се дига, Мари, слава се дига. За всичко съм нахада време. Всичко аз ме рак, Велико. На вас род сете. Живи, здрави, Нека да принеме и от глинцето. Да останат парите, да си платим на момите за работа. О, Марико, мовин. Много хубаво. Колко годишно, Марика? 20 годишно. Чуваме го как се е родило момчето. Какво ли Велико у нас не остава, Марико? Мари, Велико, да ми е отвалил, защото му взема. Там от крачиката, пътя за соседите. Много хубаво. На всички не. Мари, по един кълток. Само парички. И брекия да се направите по година на вас прямо да Хайде, Мари, укъсняхме тука. Не, ляпча винцата, че... Като не се време, нали? Айде да отрепа. И да ни заборите. Неделя първи на сватбата. От първи сме влезли да пеем. У вас? Ще ва чакам.